Ето горе долу какво стана след вчерашния ремонт и кътене на почки. Имам си дупка от банята към кухнята. Добро утро, приятели! За тези от вас, които за първи път посещават канала ми, това не е бригада Нов дом, не става въпрос за ремонти, а става въпрос за риболов. В момента съм в нас да ремонтирам банята и трябва да посрещам рано сутринта майстори, но имам по-добра идея. Ще отида за риба, остава се ми ключ на майсторите и ще рискуваме. Надявам се, като се прибера, всичко да е на мястото си. Взел съм си стелата, най-скъпото, другото остава на риск. Лаптопа ще го взема с мене, че там са ми снимките от риболова от Сейшелите. Ако сте фен на риболова, натиснете долу червения бутон, абонирай се. И до него има една камбанка, кликнете я също, за да не пропускате видеята ми. Днес отиваме за една много интересна риба. Надявам се да успеем да ви я покажем, защото е кът. Пае! Човека никога не закъснява. 6:30 трябваше да дойде, сега 7. Ей го на! Да снимам Баварията. Те, изчаках. Снимам Баварията. Идваме тук, къде е. И да ли ми хване костурец, спортен размер. Какъв е тоя рейран база, бе, Делине? Това е стрижоч. Стрижоч? Така наречения стрижко. Какво е било сутринта с тия костурлец? Оня между папурите ги вадеше, там се беше застанал от една страна път между папурите и там лупаше. Гледай. Нест фишинг за каракуди. Тия тъпи басове. За басовете? Първата риба за деня, прозрачно костурче, снежена перчица. Ева! Евала, евала! Евала, евала, ева! Е, това е риба, да. Е, за тия риби сме дошли тук. Е, това е, това е, не е туния гадост. Не е хубаво, ама удари на, удари на фиш, човек. Грандиозен пърч, много красив пърч на фиш. Той е аквариумен размер. Бих си го взел за аквариум, ама няма да оцеле. Днес е последния ден преди забраната и чешеме малки стрижочета. Продължава, я да видим дали какво хвана. Хендмейд че едно. Пърч на пърч. Пърч на пърч. Nice one.
сметна всяка която на човек. Покажи го на камерата. То смити пърчи. Интересна рибка. Между дребните костурчета излезна и е това костурче. Ма нещо са му избягали шарките, малко по-различно от останалите и устата му е малко по-голяма. Доста приятна рибка. С прилични размери. Малко по-голяма от кутията, с която ловя. Ето, може да го разгледате. Ей, майка ти ще! Да! GoPro, take a photo! GoPro, stop recording!